Давам думата за сподели впечатленията си от двубоя, след което ще имате и възможност за въпроси. Заповядайте, господин Томашев. Тежка загуба, с оглед на резултата, не заслужавахме по този начин, но мисля, че мача започна добре за нас. Успяхме така след първите 5-6 минути да упражним контрол. И както винаги, тенденция при нас, след първа грешка ни отблязват гол. Този гол ни разконцентрира и така трудно успяхме да се съберем. И до края на по време не съм доволен още. През втората част мисля, че променихме и начина си, и схемата на игра и успяхме да объркаме противника. И не бяхме отбора, който владееше инициативата, но не успяхме да създадем 100% ситуация. Имахме 2-3 слизания в наказателно поле. Но това, че не успяхме да отбележим гол, се изигра роля. И вече последния гол не искам да го коментирам. Благодаря, заповядайте за въпроси. Липсата на голби положения ли, създаването на голби положения ли е основно? Не, напротив, ние сме отбора без този мач, който във всеки един кръг е отблядал гол и сме създавали доста положения. Въпросът е, че доста е пропускан. Но не е това проблема. Проблема днеска беше, че не отговорихме на агресията. Тази агресия, която Локомотив предоставят във всеки един противник. В дългите топки не успяхме да печелим вторите. В първите се справяхме. През второто полувреме съм по-доволен, но при 2-0 е трудно. Но не влезнахме така, както исках, особено след гола. Не беше нашия отбор това, което може. След гола? Да, и аз го видях. Психологически. Други въпроси, колеги? Споменахте се първия гол, отново сте допуснали играта да не е това, което искате. Как се преодолява? С воля, с характер. Ден на терена излизат 11, срещу 11. По този начин, да го искаш много, да се събераздаваш, това е начинът, който трябва да го преодолееш. Други въпроси, колеги? Нямате. Благодарим ви. Напред.